Опа, някой май ти прати съобщение или имаш някакво друго известие, я там провери. Или не, извинявай, май беше моя телефон. Я чакай сега да видя, така. А, странна работа. Бях сигурен, че телефонът ми е извибрирал, но сега огледам и нямам никакви известия. Случва ли ти се и на теб нещо подобно, а? Ако да, няма страшно. За този феномен си има научно обяснение. Когато усетиш вибрация от телефона си, но нямаш известие, това се нарича фантомна вибрация. Звучи малко странно, даже малко страшно. Все едно имаш призрак в телефона. Но не се притеснявай, телефонът ти не е обладан. И като стане така, просто започваш да се чудиш. Абе, телефонът ли ми прави номера или мозъкът ми прави номера? Защото предпочитам да е телефона. Всъщност не, като знам колко пари съм дал за него, предпочитам да е мозъка. В случая, по всяка вероятност, е мозъкът ти, наистина. Просто мозъкът по някаква причина ти изпраща фалшив сигнал. Повечето ученици, студенти и работещи хора са изпитвали това чувство. Виж, ако го изпитваш всеки ден, по няколко пъти, това вече наистина не е добре, защото може да е знак, че имаш зависимост от телефона си. Преди обаче някой да размаха с пръст, ех, тия млади с техните смартфони, ние какви бяхме едно време. Нека ти кажа, че фантомните вибрации се случват още преди да има смартфони. Има ги още от времето, когато човечеството използваше мобилни телефони с копчета или пейджери. Не знаеш какво е пейджер? Питай дядо си. Смартфоните са част от ежедневието ни и могат да са много полезни инструменти, но е лесно и човек да се пристрасти към употребата им. И това има много общо с фантомните вибрации. Едно американско изследване показва, че колкото по-привързани са хората към телефоните си, толкова по-често усещат фантомни вибрации. Един вид, колкото повече ползваш телефона си, за да се чувстваш добре и колкото повече раздразнение усещаш, когато не си около телефона си, толкова по-често ще ти се струва, че усещаш вибрацията му в джоба си. Да речем, че очакваш съобщение от някого, когато харесваш. Или чакаш някой имейл, в който те одобряват за стипендия. Изобщо, ако гледаш на такива съобщения, като на някакъв вид награда, нищо чудно да усетиш вибрация от тъй така от нищото. От друга страна, фантомните вибрации може да са свързани с работния или училищния стрес. За теб, известията може да не са нещо приятно, а източник на стрес. Ако някой ти пише непрекъснато, ако те затрупват с задачи, шансът да усетиш фантомна вибрация също е доста голям. Самата фантомна вибрация пък е свързана с това как мозъкът ти интерпретира различни стимули. Например, ако обикновено носиш телефона си в десния си джоб и той вибрира там, мозъкът ти си казва: «Аха, усещаш вибрация!» и ти пуска едно известие да си погледнеш телефона. Той може да свикне, че такива леки движения от десния ти джоб идват от вибрациите на телефона и може да ти пусне фалшив сигнал, дори само ако усети малко и неволно мускулно движение. Дори съвсем леко да напомня за вибрация, мозъкът ти може да го обърка с такава. Същото е и ако телефонът ти е в чантата. Нещо вътре се размества, дава сходно усещане на вибрация и хоп, мозъкът ти пуска фалшиво известие. По същия начин може да чуваш и фантомно звънене. Достатъчно е да чуеш някакъв звук, наподобяващ твоята мелодия на телефона, и мозъкът ти може да възприеме звука за звънене и да те накара да си погледнеш телефона. Ето, например, на един колега телефонът му всеки път звъни с някакво свирепо метал парче. Затова моя колега всеки път, като чуе как някой навън реже нещо с флекс или, например, някъде пада бомба, се чуди дали не му звъни телефона от някъде. Има даже един дядо на село, който понякога усеща ниското мучене на кравите като вибрация и си проверява телефона за всеки случай. Така че, както виждаш, този феномен може да настигне всеки го и навсякъде. С две думи, ако твърде често усещаш фантомни вибрации, дай си малко почивка от телефона. Не му позволявай нито да те стресира, нито от него да зависи това дали се чувстваш добре. Защото той в края на краищата е една технологична пластмаса. И нека приятелите ти не ти се сърдят, ако не им отговориш веднага. Просто им кажи, че искаш малко почивка от телефона си. И накрая да те попитам, случва ли ти се да усещаш такива фантомни вибрации? И ако да, колко често? Кажи си честно в коментарите.